Аз съм щастлив, когато съм в църквата и когато мълча и гледам към Исус. Аз гледам към Него, Той гледа мен. Значи, за да обикнем в Евхаристията, за да можем поне малко да разберем какво представлява, трябва да свикнем, че тя е всъщност една личност, един човек и Бог. Вземете и яжте всички от този дан. Това е моето тяло, което за вас се дава. Това е време наред с песните и приятните развлечения да обновим и преосмислим нашата вяра. Днес искам да акцентирам върху сърцето именно на вярата, Евхаристията, където топти и сърцето на църква. И обръща другата страна, пак един е слова надясно. За да излязат тия двете. Който ги направиш и изчаква. Това е точно така. Тук ще е пълно, да. Я да видим. Чакай сега. Добре, точно така. Чакай, че аз нещо се... Добре, хвали го както да е. Точно така. Добре, сега тия се сгъват надолу. Е това нещо, което е. Сгъваш надолу, докъдето може. Всички, да. Аз панталон си лупа. Тук всичко се заснема, Кети. Агенти. Да, има агенти на... Може да се направи снимки. Мими, тук го докоснат. И така започна. Porém, bico sopa, anel cortinuca, torto e tus beauty. Ele se mata a coxa, pesa de tela coxa, video só não pode parar. Posledwa Twoja głaz, Toj odpawia rajski teren. I mało mnogo, też nikt nie zamena. Nazywamy kaszonego. Ci dondoliamo e ci spingiamo sempre più. La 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 siamo piccoli ma siamo a te. Francesco Benissimo Stars, sledi frata, bo pytia ustawia.
и ни подкрепяш всяка важна минута. И благодаря, че ни създаде. Без теб земята нямаше да е толкова красива и прекрасна и нямаше да има този ден. Прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Радвай се, благодатна Марио, Господ е с теб. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, както беше в началото, сега и всяко, во веки веков.